Здравейте отново, драги зрители! Вие сте с втората част на предаването Чист живот. Днес си говорим за хранителната зависимост и при мен на гости е Любомира Манчева, която е психотерапевт с дългогодишен опит. В първата част на предаването засегнахме основните така хранителни разстройства. Силно се надявам, който се е припознал, нали, да направим един апел и към зрителите да потърсят помощ съответно. Исках да попитам сега, понеже от това, което обяснихте, не чух един проблем, който така доста често чувам от хората. Това е този тип хранителна нужда постоянно да ядеш нещо. Не с преяждане, но постоянно нещо да ядеш. Може и да е по-малко, но постоянно нещо да ядеш. Има ли такова заболяване? Това хранително разстройство ли е? Или как го определяте и как работите всъщност? Да, ядем, когато не сме истински гладни. Да. Това може да бъде съотнесено и към хранителното разстройство, и тогава, когато не е хранително разстройство, говорим за някаква форма на хранителен проблем. Ние ядем от тогава, когато не сме гладни, когато се опитваме храната да обслужи нашия вътрешен емоционален свят, въпреки че не би могло това да се случи. Тоест, човек, когато да кажем... Аз съм имала такива хора, които казват, преживявам стрес в работата и тогава отивам и който черпи за днес по някакъв повод, отивам и изяждам вместо един 6-7 бомбона, като има нещо оставено в офиса, аз отивам и си взимам не едно, а няколко пъти отивам. И когато говорим с хората, каква е функцията на храната в тези моменти, каква е ролята, защото това е много важно да бъде осветлено, да се разбере каква е наистина функцията на тази храна. И тогава става ясно, че да кажем, човек яде, защото е под стрес. Човек яде, защото се чувства напрегнат или защото е ядосан. Може да е на шефа, може да е нещо, което става в работната среда. Давам пример с професионалната обстановка, но това може да е и в личния живот. Тоест, ние се опитваме по някакъв начин да се успокоим, да се утешим, да се разнообразим през храната, въпреки че това не е възможно. И хранителният проблем, типичното за него е, че все още има контрол. Тоест там нямаме такива фази, в които човек е в тотална загуба на контрол. Има контрол над ситуацията, има контрол над хранителното поведение, но се случват такива моменти, в които човек вместо да си зададе въпроса, добре, сега от какво имам нужда? Кое точно ме ядоса? Ядосан ли съм? Изнервен ли съм? Стресирах ли се? Кое ме стресира? Какво означава моя стрес? Нали, това включва много неща по принцип. И да си оставим време малко повече да разберем какво се е случило с нас. Същност. И да влезем в диалог с емоционалния си свят, да влезем в диалог с чувството, да кажем, на раздразнение, на яд, на скука. И да видим какво ще разберем за себе си през това чувство. Защото иначе късаме връзката с чувствата. Пък ние сме съвсем естествено същества, които умеят да преживяват. Имат едни талантливи сърца да чувстват. И когато си скъсваме връзката с чувствата, не е странно, че ние сме в страдани. Не е странно, че може да се поболеем. Да, така. И наистина аз осъзнавам колко е важно човек да се самонаблюдава, да анализира това, което изпитва, това, което преживява. И същевременно съм наясно на човек, който няма навика да се самонаблюдава, колко би му било трудно в една ситуация, примерно гледайки сега нашето предаване, преоткривайки се в някои от проблемите, за които говорите, да започне да го прави, да започне да самонаблюдава. И следващия път, когато изпита глад, защото те наистина изпитват глад. Аз съм попадала на случай, когато човек ми казва, аз не ям, просто когато се ядосам и го огладнявам, примерно, ако става въпрос за емоцията гняв. И е много, много трудно. И тук какво може да посъветвате зрителите, как може да им е на тях някакси една идея по-лесно да направят стъпката към нещо различно следващия път, когато го усетят, следващия път, когато го почувстват? Аз не мога да кажа, че това е лесно и да им е по-лесно, защото съм забелязала, че
ние имаме свойството хората да оставаме в познатото, въпреки че то ни носи страдания. И особено предизвикателно за нас и изискващо от енергията ни, от смелостта ни, изисква от нас да се преодолеем, да отидем там, където не е познатото. А всъщност самонаблюдението включва това. Включва да можем да си задаваме неудобните въпроси. Да можем да чуем себе си, което наистина може да е голям дискомфорт. Защото понякога болката е толкова силна, страданието е толкова силно, че човек си представя, че той няма да оцелее, ако се докосне до тази болка. Толкова стихийна му изглежда тя, че буквално той си представя, че няма да остане в живота, ако влезе във връзка с тази болка. И по-добре му се струва да я избягва. Затова е един път и процес. Нито себерефлексията е нещо, което се изгражда веднага, нито себепознанието е нещо, което става с вълшебна пръчка. Това е път и много често пътя се появява тогава, когато започнем да вървим по него. Тоест да имат предвид, че не винаги отговорите ще са там. Не винаги веднага ще усетят промяната. Защото при хранителните разстройства това не е възможно. Аз съм имала хора, които ми казват, особено при децата, 6-ти клас, 7-ми клас, казва, искам да спре този глас, който ми казва постоянно, че съм грозна, че съм дебела, че за нищо не ставам. Искам просто да спре. И очакването е, че това ще стане веднага, като наистина се с едно хапче. Да, обаче това не става толкова бързо. И да не се изненават и хората, които минават по този път, и тези, които съпътстват онези, които минават по този път, изисква много от търпението, много от ресурсите. И до голяма част лечението е свързано с това да съумеем да направим много силни и здрави мостове между нас и ресурсните ни части. Защото когато всъщност имаме връзката с ресурсните ни части, с по-високите ни части, това може да са слънчевите ни гласове, много често хората така ги наричат. Може да е, едно дете ми каза, това е щастливата панда, винаги щастливата панда. Тоест, онези части от нас, които ни водят в конструктивната, съзидателната посока. Защото когато имаме връзката с тези части, ние много по-лесно можем да осветлим тези части, които са в мрак, тъй като ни дава възможност да се издигнем и всъщност да осветлим много по-голяма част от картината на нашето несъзнавано, така както психологията говори за психиката. Иначе, когато сме само вперени в това, което не е наред и в онези страдащите части, ние просто осветляваме една точица. Затова е много важно терапията да включва, лечението да включва засилване на напомняне на нашите силни страни. Защото през тях ние може да си утешим вътрешните деца. Вътрешния ресурс да се изкара. Точно така. Също така. Да, да. Ние го ползваме това и в терапията с нашите пациенти. Да, много да. Често една от основните ни цели е да изкараме техен вътрешен ресурс. Да. Това го правим и в случай, когато... това щях да ви попитам. Имало ли при вас случай, когато клиент, примерно, идва с един проблем и в хода на терапията вие разбирате, че говорим тук за хранителен проблем и хранително разстройство и да му отнеме така едно време на човека да приеме всъщност къде е проблема и каква е истината. Разбира се, има и такива случаи. Те не случайно се казва, нали, че това да осъзнаем, че нещо се случва, е една голяма част от това да се справим. Аз ви питам, защото при нас доста голяма част от пациентите им трябва време, за да приемат. Но това идва от момента, че зависимостите към алкохол, наркотици, хазартна зависимост са малко като тема табу. И точно за да чуят хората, че това може да стане дори с храна, не е нещо, което е забранено, незаконно, срамно и така нататък. Процеса към приемането на даден проблем е един и същ и при точно храната, така. При алкохола, при наркотиците и при хазартната зависимост. Когато зависимия не осъзнава, нали, причината не е просто защото дадено нещо е тема табу. Точно така. Механизма наистина е един и същ и това
Това е важно, може би, да го споменаваме, за да може да достигне до осъзнанието ни по различен начин, но специално за хранителните разстройства. Когато говорим за хранителни разстройства, обикновено хората идват, когато вече е сформирано хранителното разстройство. И когато вече, както казваме на народен език, ножа е опрял до кокала. Той и нашите пациенти горе-долу са вече така. По отношение на хранителният проблем обаче, малко по-различно, защото, да кажем, човек може да дойде, защото се справя с... се разделил от дълга връзка или иска да влезе във връзка, може да е свързано с това, че иска да, иска да се справи с тревожността си, да кажем. И в течение на работата ние да разберем, че той се храни не когато е гладен. И да установим връзка между определени емоционални mm-hmm. преживявания и чисто поведенческото хранене. Тогава тези връзки наистина могат да дойдат в процеса. Но специално за хранителните разстройства така не стоят нещата, защото там човек до последно има едно вярване. Аз се справим, а всичко това е под мой контрол. Ясно. Да, вие споменахте основно каква е разликата между хранителен проблем и хранително mm-hmm. разстройство. Тоест при хранителните разстройства там заблудата е доста по-голяма. Mm-hmm. При хранителния проблем е много по-вероятно някой да дойде да каже, аз имам проблем, аз се хващам, че преяждам често или че постоянно ям, или пък всъщност има ли е другата крайност, когато съм изнервен, пък да загубвам апетит и да не ми се яде. Да, разбира се, както когато сме влюбани, всъщност можем да не се храним и някой да ни казва, аз не съм се хранил, нямам апетит, не спя и така нататък. Случват се тези неща, те далечно означава, че всъщност ние сме в... имаме някакво психично разстройство. Тук е важно да знаем, че когато става дума за психично разстройство, има изкривяване на начина на мислене, mm-hmm. абсолютната загуба на контрол, хранителното поведение, което имаме, то остава във времето, въпреки че не е конструктивно и е в крайност. Или се прехранваме, или не се дохранваме. Mm-hmm. Споменахте в разговора за тревожността, за влюбването и още няколко емоции. Искам така на зрителите да им дадем малко повече точно как да им разкажем повече за връзката между емоциите и храната. И всъщност конкретните емоции. Защо? Защото случвало ми се да чувам, че хора преяждат, когато са ядосани. Хора, които не ядат, когато са влюбени. Вие дадохте този mm-hmm. пример. Въпросът е да речем, има ли доказано, примерно, при тревожност, че се прибягва до прехранване или при тревожност се губи апетит или при всеки е строго индивидуално. Тоест различните емоции, различно поведение. Ето не е толкова до емоциите, колкото е до различния човек, всъщност каква неконструктивна форма на поведение, да кажем, избира. Защото това може да бъде храна, може да бъде наистина нещо друго, може да бъде, както дадохме, примери с други зависимости. Не е толкова до конкретна емоция, която се асоциира с конкретно поведение. Mm-hmm. Дали това е хранително поведение или някакво друго поведение. Просто в основата на всяко едно от тези неща стои това, че ние сме скъсали връзката с себе си. И не знаем. Много често при децата и юношите, те не знаят какво да правят с емоциите. Защото това не е нещо, което учим в училище. Не е нещо, което учим да назоваваме емоциите, да ги разпознаваме, да си даваме време да видим, добре, какво иска да ми каже тази емоция. Да имаме идеята, че емоциите, преживяванията и чувствата са тук, за да ни дадат много ценна и важна информация. Че те дори могат да бъдат наши другари, през които ние можем да израстваме. То може да е много трудно, болезнено, но също така това може да са и възможности, и път към едно духовно израстване. Затова в първи момент, когато човек е в ситуация на хранителен проблем или хранително разстройство, той може да каже, защо на мен? Как така ми се случи? Но малко по-нататък в процеса чувам как хората казват, че това ги учи на много неща. Това прави така, че те влизат във връзка с
части от тях, които, да кажем, никога не са могли да влязат по този начин във връзка. Задоволяват свои нужди, които никога не са били задоволени и забелязани. Утешават вътрешните си детски части, да кажем. И достигат до един момент, в който дори вътрешното им дете, отплачещо и скърбящо, може да бъде едно скачащо и радващо се дете. Достигат до онези части от себе си, които могат да отговорят на безпощадната вътрешна критика, да затворят устата на вътрешния критик и да дадат други аргументи за това, защо ние си струваме, защо сме ценни, защо сме достатъчни, такива каквито сме. Това ли е пътят на израстването? Да, точно така. Защото всъщност през... болката, наистина, колкото и клиширано да звучи, може да бъде един трамплин към това да разширим своето съзнание. Да разберем повече за себе си. И да се помирим със себе си, защото всяка една зависимост е форма на война с нас самите. И ние действаме и правим всичко възможно като едно анти себе си. И сме в постоянен процес на автоагресия. Така че болката наистина ни свързва с онези части от нас, които могат да ни дадат възможност да пораснем. Най-вече духовно да пораснем. Това е един много дълъг процес. Така е. И никак не е лесен. Ние това винаги го повтаряме и на нашите пациенти, защото често всеки човек очаква по-бързо да му случат нещата, да изпие магическото хапче, да дойде някой с вълшебната пръчка и да му реши проблемите. Но когато говорим за терапията, не е точно така. Терапията изисква време, този процес изисква време. В този ред на мисли, мен ми се искаше да завършим точно в насока за лечението. Какво е лечението? Кога трябва да се потърси помощ? Искам да завършим малко по-позитивно към това, нали, с идеята, че има проблем, има и решение. И хората, които са се препознали сега в тези проблеми, какво могат да направят още сега? То не е изкуствено, просто по изкуствен начин да позитивираме хората и да им кажем тази ситуация има решение, просто за да завършим предаването. Наистина има решение, наистина има път и лечението е там, стига човек да е мотивиран и да иска да работи върху себе си, да иска да промени ситуацията си. Като маркери, кога да започнем, да кажем, ако това са родители, когато детето започне много да казва, че не се харесва, че се мрази, това е момента, в който е важно родителите да останат на штрек и да опитат да бъдат близо до децата си емоционално, да поддържат сърдечната връзка, защото наистина това са сериозни белези, когато децата започнат да говорят така. Една безусловна любов тук би свършила много... Да. Много добра работа. Да, и в това момент, в който наистина могат и да помислят за подкрепа. Как да подкрепят детето и юношата и да се свържат с специалист. И разбира се, пътя много често е дълъг, защото аз виждам как той понякога двойно и тройно на пътя на сформиране на едно хранително разстройство. Отнема години, наистина е така. Но когато човек е решен, той наистина намира начин. И да е ясно на хората, че това може да е през терапия, да има моменти, в които да трябва да работят с хранителен специалист. Може да се случи така, макар и в по-редките случаи, да се работи и с психиатър. Това е част от пътя. И не само родители, които забелязват децата, всъщност и възрастни, които имат такъв проблем, може би индикациите са същите, когато... Защото при възрастните е малко по-трудно споделянето. Може би когато един възрастен вече се погледне в огледалото и започне да вижда тези индикатори и тези гласове, които казват, нали, не се харесвам, не изглеждам добре, трябва да... Тоест, тук една консултация няма да бъде излишна в такъв момент. Разбира се, да. И това смело се изисква за това, защото ние възрастните много често сме с идеята, че
морето е до коленете. Нали, че много неща знаем и можем, което е и така. Обаче хранителното разстройство толкова може да ни изненада, защото то протича много незабелязано и в един момент ние да сме в една ситуация, която да кажем как стигнах до тук. Затова е наистина добре да забелязваме вътрешния си диалог и как се отнасяме към себе си. Дали е с грижа или напротив е много... много и неглиже, и с гняв, с омраза, с отвращение дори. Това е много сериозно, когато стигнем до там. Така че е добре да реагираме, добре е да потърсим на нашата форма на да се себе подкрепим. Разбирам. Много ви благодаря за прекрасния разговор. Със сигурност бих се радвала, ако ми гостувате пак, защото това е много интересна тема, която може да се разгърне в още много предавания. Много ви благодаря още веднъж. С вас, драги зрители, ще се видим следващия петък. До скоро от мен!